Назовете отново с въпроси, които сте изпратили на електронната поща. Два въпроса, свързани с Мик Шумахер. Ивало Костов пита защо отбора на Хас не му гласува доверие за новия сезон във формулата. А Георги Илиев пита каква е съдбата на Мик Шумахер, какво ще се случва, какво ще прави той като резервен пилот. Значи, да, Мик Шумахер през 2023 година ще е трети пилот и то в два отбора, в Мерцедес и в Макларан. Защото и тези два екипа по един или по друг начин ще споделят неговото време в работата му и в аеровъздушния, и в симулатора, евентуално така анализа на данни за провеждането на един люкс състезателен уикенд, но в най-голяма степен той ще бъде техен посланник в връзките с спонсорите, с медиите, на различен тип събития, които те ще провеждат през годината. Така че това е ролята, която Мик има. Според мен той отговаря напълно на този профил. Изключително симпатичен, много, как да кажа, добре комуникираш, прекрасен английски, много добър в изказа си, в отношенията с хората. И възпитан по един изключително добър начин, що се отнася до пилотската му кариера. Поне за сега не изглежда, че той ще продължи активно в работата си като състезател. Очакваше се примерно някакво евентуално негово появяване. Било в ДТМ или в състезанията за издръжливост, може и това да се случи, но според мен той от друга страна се опитва да остане близо до Формула 1, защото трети пилот винаги означава, че има някаква опция. Знаете какво се случва. Миналата година Алекс Албън, примерно, операцията апандисит, получаваш възможност Ник де Вриз да караш, виждате след това изведнъж получаваш и титулярна позиция, което може и да е някакъв добър вариант за него, защото с един много по-добър автомобил, този на Хас, било този на Макларен, този на Мерцедес, още по-добре, той би могъл да покаже наистина по-добре качествата си от това, което се случи с Хас. Що се отнася до развитието на отношенията му с Гюнтер Штайнер и с Хас, аз мисля, че още в края на миналия сезон доста говорихме по тази тема, че след тези инциденти, които той претърпява в Джеда, в Монте-Карло, унищожените автомобили, отношенията им бяха много напрегнати. Германските медии, между другото, наляха масло в огъня и допълнително увеличиха неприязънта, която имаше между тях, и в крайна сметка се стигна до тази раздяла. Да видим от тук насетне, нали, какви опции може да се отворят пред него и какво може да се случи, защото той е наистина много млад, 23 годишен още, и може да получи втори шанс. Да видим наистина по какъв начин това може да се случи. За момента остава трети пилот, но все пак в два екипа, които ще си поделят неговото време. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.